Често се замислям колко бързо минаха тези 5 години и си давам сметка, че работата ни е изключително динамична. Буквално без да осъзнаваме, минаваме от месец в месец, съответно от кутия в кутия. Вярвам, че работата рамо до рамо с половинката ти има много големи предимства. Едно от готините неща е, че познаваш силните и слабите страни на човека до тебе. В нашия случай да изграждаме бизнес заедно се превърна в една много сплотяваща единица в нашата връзка. Весела Богданова. Като магистър по маркетинг и стратегическо планиране и магистър по управление в туризма, Весела Богданова има над 30 години опит в управлението на активи на Амфион ЕООД. От почти 10 години се занимава с ваканционни имоти, а през последните 3 става основател на структурата, стратегията и бизнес плана за развитие на The Five Elements Medical Spa Hotel. Освен това, е щастливо омъжена и горда майка на 2 успешни млади жени. Зад моя успех стоят много хора, които ме приеха, довериха ми се, останаха с мен в трудните първи месеци и знаят, че големите успехи тепърва ни предстоят. Идеята да създам издателство Рибка беше да се запълни поне малко тази бездна от липсващи в България детски книги, съвременни, артистични, създавани от съвременни автори за съвременните деца. Именно децата са това светло, радостно бъдеще, на което толкова се надяваме. Факт е, вече 15 години, даже може би малко повече, се развивам в сферата на фрахтоването и сухопътния транспорт. В началото, когато стартирах своя професионален път, ключовото, което ме водеше, може би беше предизвикателството. Това, което към момента мога да кажа, че ключово човек да се справя в този бизнес, за мен думата е отговорност. Най-добрият начин за справяне с кризите, това е запазване на спокойствие.